Представи си как отброяваш последните секунди на 2025 година в сърцето на Балканите, с хора дошли да се забавляват, под звуците на жива музика и истинско настроение. Нова година в Ниш, хотел Тами Резиденс, 4 звезди от GP Travel. Не просто празник, а пътуване, което започва още от първата вечер. Още на 30 декември те очаква DJ парти с DJ Лео, за да загрееш за предстоящата нова година. А когато дойде 31 декември, светлините и блясъка на гала залата Константинос те очаква и за гала вечерята. Изискани ястия, вино, шампанско и бенд, който ще държи настроението до зори. Но празника не приключва с нова година. На 1 януари, когато всички си почиват, Ниш се весели. Очаквате афтър парти с много музика, настроение, на здравици, така че първите дни на 2026 година да започнат запомнящо се. Ако искаш по-спокойни емоции, на 2 януари Тами Резиденс са подготвили джаз вечер. Всичко това в луксозният Тами Резиденс 4 звезди с луксозен спа център, уютни стаи, вкусна храна и напитки, които ще те карат да искаш още и още. Балканска страст, музика, танци, вкусна храна – всичко това от GP Travel. Резервирай сега с GP Travel и посрещни новата година както заслужаваш. С много настроение, музика, танци в Ниш.